малко интересен, защото то се получи куриозен случай Казанската афера, както се нарича. Какво си спомняте за този момент? Тия четиримата, от които един вече коментирахме Рабев, заминаха за Казан. Какво стана тогава? Вижте, след последната ни титла, аз влезах в една дупка, в която всичко беше циклично. Зима, лято. Идва прекъсване, трябва да се мисли за селекция, парите почнаха да намаляват и така нататък. Истината е, че бях жертва на голяма измама, поръчана от български футболни хора, осъществена ръководителя на един клуб. Това го говоря едно към едно.